само ти. Целувай ме, целувай само ти. Без обич ще загинем. Искам да призова най-красивия човек в този свят. Пингвинчо. Ето моето сърце, ето моята душа. Stelo give pupiesa, sabre pare harcinesa. Aromadan sapiena, barba li fetiša vena. Хайде ушти чак туке, мато мацъркел туке. И Софи да ги. Питаш ли ме как съм сам? Ела ме виж ден и нощ пиян. Съсипа ме твоята любов.